А сега продължаваме нататък, отиваме на морето, на една много също специална среща с една изключителна актриса. Гласът ти буди респект и покой, винаги е изправена, категорична, красива. Тя е жена с много лица. Представям ви Цветана Манева и нейната документално-емоционална биография, разказана от журналиста Георги Тошев и драматурга Яна Борисова с помощта на семейството, колеги и приятели на Цветана Манева. Цветана Манева в момента е наживо в Лозена. Здравейте, госпожо Манева, много се радвам да ви видя. Здравейте! Винаги сте избягвали поглед... Винаги сте избягвали погледите отстрани. Защо бягате от това? Не ви разбирам как погледите отстрани. Не обичате да се поглеждате вие самата отстрани в контекста на вашата книга? Не, не обичам. Да, да. Не обичам отстрани да се гледам, обичам да се... да надничам и да влизам някак си дълбоко вътре в себе си. Всичко, което съм аз, се крие вътре. Това, което се вижда отстрани, е повече фасада, отколкото съдържание. Харесахте ли се, устойностихте ли се през погледа на вашите колеги, приятели, на вашето семейство сега? Това беше най-голямото ми вълнение. Отношението на колегите ми. Симпатии, които сме изпитвали един към друг. В ежедневието ни те някак си стават доста обикновени и семпли. Не обръщаме достатъчно внимание. Не толкова, колкото не ги оценяваме. Но когато са събрани така в... един специално написан поглед, който имат към мене, който аз казвам, че не е само поглед, а и оценка, наистина ме устойностих. Някак си, да, придобих себестойност. Затова не бях се замислила. За собствения си смисъл на съществуване, да, но за... цената на себестойността ми никога не бях. Едва след като прочетох всичко това, се появи това познание за мене лично. Какво ви впечатли, какво ви изненада от тези истории, които вашите приятели, колеги и семейството разказаха за вас? Да ви призная, всичко ме изненада. Аз съм много строга към себе си. Погледа, който имам, взирането в себе си ми е направило такава критична. Даже понякога съм суха и прекалено сурова и твърда. И съм оценявала себе си, да речем, с определението сурова нежност. Така мога да се нарека. Но когато прочетох всичко, което те са написали за мен, бях развълнувана. Наистина. Много. Много. Има толкова много чувство извън оценката, която даже ме ласкае. Толкова много чувство, толкова емоция, толкова въздействие, което имам върху околните, което ме задължава като човек, поне докато съществувам на този свят. Говорихте за цената. Плащала ли е Цветана Манева висока цена и за какво? О, не мога да ги изброя. Много са и не бих ги споделила. Платила съм, разплатила съм всичко, не дължа нищо никому. Знам, че не обичате да се връщате назад. Казвате, че за вас това е безмислено. Но нали паметта е някакси време убежище на чувствата? Как чудесно всички използвате Георги Господинов. Така е. Да, така е. Така е, така е. Хубаво е.
И аз високо го цена. Не, не се връщам назад. Не се връщам назад. Това, което е минало, то няма да се повтори никога в вида, в който то се е случвало. От миналото можем да извадим ползите, които съществуват. Е много, много будно съзнание за допуснатите грешки. За нищо друго не служи. Но връщането назад просто мисля, че ще ни попречи да виждаме ясно напред. Ще се спънем, както и правим. Ние се спъваме непрекъснато, защото прекалено гледаме назад. Гледайки напред, това какво виждате? Това като за обстоятелства. Виждам надеждата в младите хора, които идват след нас. Различни поколения. Ето с нощи спектакъла, който гледах на Александра Сърчеджиева на живо. Вече една зряла, прекрасна актриса, мъдра, с една вътрешна подвижност, с очарователната си усмивка, която е пълна и с ирония. И с едно човешко сияние, което е получило от... Не знам дали има съзнание за собственото си дарование, но за откровенността и искренността, която поднесе по време на представлението си, ми дава надежда и да речем за едно бъдеще на тъй наречения документален театър. Браво на Александра! И аз я поздравявам. Още не съм имала възможност да гледам прекрасният ти спектакъл, но се надявам съвсем скоро това да се случи. Госпожо Манева, има ли житейски уроци, които вие самата бихте искали и предавате, разбира се, на вашите студенти? Житейски уроци човек не може да преподава. Поне аз не се считам за такава личност, която може да преподава житейски уроци. Аз мога да споделям личния си опит, но смисъла на едно човешко съществуване, той да изживее живота си така, с такова проникновение, любопитство, че да може да направи собствената си оценка за това. Каквото и да направят останалите, няма да е нито толкова дълбоко, нито толкова искрено. Госпожо Манева, вие сте човек с буден дух и с много силна обществена позиция. Какво бихте казали за България днес? Ситуацията, в която времето ни поставя някакси да се занимаваме непрекъснато с последствията, с следствията и винаги недостатъчно изследвали причините, и затова имам чувството, че тъпчем на едно място. Това ми е. Но упорито се надявам, че ще се промени. Тази нетърпеливост, която поражда обстоятелствата в момента, довежда до едно абсолютно излишно напрежение, което лишава от разсъдък. С което пък точно политическата ни мисъл не може особено да се похвали. Това май е пожелание за политически разсъдък. Много ми се щеше да ми разкажете една морска история или за филма, който ви е донесъл най-голямо удоволствие на морето. Нямам морска история. В момента тук имам една история, която съществува вече втора година на това място. Царевец е едно прекрасно място. Арт потока е едно прекрасно начинание. Града е, за мен е вълнуващо красиво място. Нали знаете, когато човек върши нещо с любов за себе си, да речем, обзавежда дома си, занимава се вътре с интериора, с градинката, целият град има, то всъщност е село, му казват, но аз го наричам град. Лозенец, да.
е права, но с, да, лозенец се прави с любов. Царевец ли казах пак? Непрекъснато бъркам. Лозенец, но няма значение. Няма никакво значение. Аз сега не благодаря, че ме поправихте. Аз... Ема, трети ден го бъркам това. Може така. Явно си мислите за Търново. Трети ден го бъркам това. Налудни. Не, въобще мисъл не ми е минало за Търново. Така грижовно, грижовно жителите на това селище го превръщат в едно прекрасно, прекрасно място. И знаете ли, излъчването на хората тук е различно. София е изпълнена с хора, които непрекъснато очаквам, че или ще изцвъка нещо, или толкова намръщени и такива. Има един израз, но недостатъчно. Много е красноречив, но не мисля, че е добре да го казвам още сутринта, ако беше поне за вечерно предаване. Не е нецензурно, но едни такива физиономии, които аз наричам лайненци под относленци. Сега така нещо криво, сега нещо не ни е наред, ама сега пък дъжд, сега пък слънце. А тук няма. Тук има сияйни, открити лица, искрено отношение. Няма притворство, няма ласкателства и не се занимават с глупости. Много пълноценно живеят живота си. Много. Много ви благодаря, госпожо Манева, за този разговор. Надявам се да се видим скоро и в нашето студио, ако намерите време и за нас. Само да кажа на нашите зрители да отправя поканата 18:30 часа в By the Way Лозенец. Драматургът и писателът Яна Борисова ще представи биографичната книга «Тя, Цветана Манева» с актрисата Цветана Манева. Благодаря ви! Благодаря ви! Благодаря, Диана. Благодаря.